Колеги, пред вас е старши район локомотив Александър Томаш. Господин Томаш, честит пореден успех. Коментара ви за днешния двубой. Явно държи доста добър отбор. Сработен. Отбор, който му беше разлучил. Излезе агресивно. Имаме проблеми така в началото на мача. От психологическа и ментална гледна точка. Но мисля, че след 20 минута не бяхме отбора, който се опитваше чисто със футболни достоинства да и искаше победата. И спечелихме точно за това, защото не се откатахме до последно. Успяхме да отбележим гол, който го създадохме ние. И така, затова спечелихме. Сякаш обаче липсваха голови положения за двата отбора, на какво дадете това? Ну да, не може всеки мач да създаваш доста. Аз мисля, че имаме ситуации, да, чисти положения, може би на Митко. Имахме ситуации, които можем да изиграем по по-добър начин. Вижте, нормално е, днеска и Джовани така не му беше ден, и един фланг и другия не работеше, но момчета се стараят и всеки един дава максимум от себе си. И радвам се, че хората, които влизат като резерви, спомагат, защото това е много важно, ако искаме да наистина се превърнем в отбор, който да печели уважението на футболната общественост. В тимове липсва Мартин Паскалев, нещо за състоянието? Днес на тренировката получи доста тежка травма. Искам да изчакам. Надяваме се, че и това, което успях да разбера от доктора, че не е изчупване. Но лечението сигурно ще му отнеме поне 3 седмици. Областта не гледна? Сега да не се сказвам, неправилно мисля, че фибулата нещо там може да бъде пукната, но е издържал мускула. Никаква ситуация, но това е за живота. Казахте да тормозяване в началните минути, от какво, от лидерската позиция? Има го, опитвам се да държа футболистите хладни. Какво означава лидерската? Не бяхме лидери. Миналата година след петия кръг бяхме лидери, тази година след петия кръг бяхме на второ място. Взема там комфорт. Трябва да излизаме винаги от зоната си на комфорт. Само тогава можеш да вървиш нагоре. Не е лесно, но се опитваме да се стараем. Предполагам, сте доволен от изпълнението на Пепи Андреев. Начинът, по който надбяга с съперник, по който успя да промуши топката. Със самочувствие. Пепи, доста време говорим за него, но той има още много работа и много хляб, който трябва да изиде. Тук е работата и на нас като треньор, и на психоложката, която искам да я поздравя, тая победа, може би е голяма част за нея. Така че човек трябва да бъде реален. Много работа, но момче, което наистина показва израстване. Мислите ли да заложите на него като титуляр в тази матч? Защо не, но той трябва да се го заслужи, нищо дарно. Ако продължава така. Предстои ви тежък матч в Пазарджик, на полагането феновете, да кажем, че се организирате и ще имате голяма подкрепа. Какво очаквате от този матч? Труден, пореден и труден матч за нас. На оглед това, което показваме на терена. Всеки един противник показва нужното уважение срещу нас, излиза на максимум на предела си. Така ще бъде и този матч. Сега най-важното да възстановим футболистите, да ги подготвим, защото въобще няма да е лек матч. Той няма леки матч. И последно за Блин, напусна, очаквате ли най-какво ни е? Въпрос към господин Павел Колев. Благодарим ви, колеги. Всичко най-добро.